В следващите няколко минутки много съкратено ще видите всички възможни неща, които може да правите през модул „Администрация“. За целта е необходимо да кликнете на самия модул „Администрация“ и в падащото меню ще видите изредени ето тези неща. Първото е „Потребители“. Тук можете да търсите потребители, използвайки различните филтри, да редактирате техните профили или да добавяте. В администрация паралелки, виждате всички паралелки в училището, можете да ги редактирате, да сменяте класни ръководители, да добавяте предмети с нови преподаватели и така нататък. В предмети просто виждате всички предмети с броя учители, които преподават по тях. Редакциите тук са ви заключени. В седмичните разписания можете да добавяте, да редактирате и съответно да изтривате седмични разписания. В дневните режими, идентично на разписанията, можете да добавяте и да редактирате, както и да изтривате такива. Отново в модул администрация се намират неучебните дни. Тук се въвеждат неучебни дни. В модул училище може да видите така основни данни за училището, кои са директорите и заместник-директорите, кои модули са включени в вашия пакет, както и настройките на училището, как са зададени и съответно как да бъдат променени. Също така тук виждате новите регистрации, които чакат одобрение, нови снимки на учениците, като когато те си качат снимка в профила, се очаква одобрение от администратор или класен ръководител и заявки за изтриване, ако сте включили така наречения стриктен режим. Тук ще имате заявки за изтриване на отсъствия или на оценки, или за някаква редакция на оценки.